Здравейте! Днес ще проведа един експеримент. Той се заключава в това, че ще се опитам да направя източник на осветление за заснемане на видео. За тая цел нашия източник трябва да дава хомогенна светлина, да е с максимално голяма площ, за да няма проблясъци. Разбира се, такива устройства се продават по специализираните магазини, но те струват доста скъпо. Освен това, когато човек се занимава с разработка на всевъзможни устройства, той съответно иска да изобрети нещо сам. Тъй аз ще се опитам да изобретя нещо сам. В случая съм приготвил един неголям телевизор. Ето го. Марка Finlux. Тоест, това е турската марка Vestel, който не работи. Всъщност той работи, но на екрана не се показва нищо. Телевизорът е 23 инча с диодна подсветка. Какво е целта на експеримента? Аз ще се опитам да направя от този телевизор светлинен източник, който да свети като професионален източник за заснемане на видео. За тази цел, както вече се досещате, ще трябва да сваля екрана, и хубавото на телевизорите е това, че зад екрана има специална матова повърхност, която хомогенизира излъчваната светлина. Дали ще се получи, това е нещо, което ще разберем след като го направим. Преди да продължим с разглобяването на телевизора, ви предлагам да хвърлим едно око на част от схемата на този телевизор. Това, което виждате в момента, е захранването на телевизора. То дава две напрежения, 12 волта и 24 волта, които отиват на този конектор, чрез който се свързва към основната платка. От основната платка за регулиране на осветлението се използват сигнала BLK on-off, това е включване на осветлението, и PWM dim, това е за регулиране на силата на света. Ще ви покажа частична схема, която намерих на контролера, който прави регулиране. Ето, това е с интегрална схема MP3398. Диодите в осветлението биват два вида: 3 волтови, съответно 6 волтови, като те се вързват последователно, тъй като се захранват с постоянен ток. За да можем на всичките диоди да подаваме еднакъв ток, те затова се вързват последователно. Като в този телевизор те са вързани на 3 части, като един извод на тези части, който е с положителен потенциал, е вързан заедно, а отрицателният извод идва в тази интегрална схема по-отделно от всяка лента.
Какъв е принципът на действие на тази интегрална схема? Тя изпълнява две функции. Първо, осъществява захранване на диодните ленти, като за целта изработва сравнително високо напрежение. Тоест имаме преобразовател с повишаване на захранването. Ето виждате тук, взимаме напрежение 24 волта през този дросъл с този транзистор, съответно този диод и тези кондензатори, е осъществена импулсна схема с повишаване на напрежението. В случая с нашия телевизор при максимална яркост напрежението, което се получава, е около 34 волта. Другата част на тази интегрална схема, към която се вързват отрицателните изводи, следи за регулиране на тока на лентите по-отделно, като тук чрез транзистори се прави линейно регулиране на тока. Като в случая имаме две степени на регулиране на тока, да кажем грубо, чрез промяна на стойността на захранването и финно, чрез регулиране на отрицателните изводи. В случая интегралната схема има 4 канала за регулиране на тока, като в случая не използваме само 3 от тях. Интегралната схема има сигнал Enable през втори крак, има сигнал за регулиране на силата на светене, като той бива два вида: PWM и ADIM. PWM съответно се регулира чрез частота, която се променя, а ADIM чрез напрежение, което се променя. Ще отворя PDF-а на самата интегрална схема и ще погледнем какво е написано. Сигнала Enable включва интегралната схема, когато напрежението подадено на този крак е по-високо от 1,8 волта. При напрежение по-ниско от 0,6 волта интегралната схема се изключва. Сигнала PWM регулира силата на светене, като честотата на този крак може да варира от 200 Hz до 2 кГц, което съответно променя мощността на светене от 0 до 100%. Ако този крак не се използва, трябва да се закачи към положително напрежение в рамките от 1,25 волта до 5 волта. И сигналът ADIM, който е аналогово регулиране на яркостта, като тук се получава регулиране с помощта на амплитуда. Като напрежението на този крак може да се промени от 0,4 волта до 1,5 волта, при което тока през диодите, т.е. силата на светене, ще се промени от 0% до 100%. Ако този крак не се използва, то съответно този извод трябва да се закачи на някакво напрежение, което трябва да е от 1,54 волта до 5 волта. Тоест, ако искаме да включим схемата на телевизора да свети без платка с процесор, то съответно на тези изводи трябва да подадем съответните напрежения. В случая аз не се нуждая от преработка на тази схема, тъй като процесорната част на телевизора работи и се подава напрежение на тези изводи.
Така, дисплея е свален и както виждаме, отдолу остана бялата матова повърхност, която всъщност ще размива светлината, за да не остава сенки. Размерът е доста интересен, достатъчно голям. Така, ще започна обратно да сглобявам. Ето е нашето осветително тяло, или още можем да кажем нашия софтбокс. Не е особено софт. Така. Ще я включа. Хубавото в случая е, че имаме и дистанционно управление. Светлината е достатъчно силна. И така, това, което мога да кажа в заключение, е, че нашия експеримент се оказа успешен и от един неработещ телевизор можем да направим такова приспособление за снимане на видеоконтент. Лампа, която виждате, дава хубава хомогенна светлина, почти без сенки, без проблясъци. Това, което трябва. С това експеримент е завършен.